Ще ти призная, че вярвам във верността на истинското приятелство. И ако си ме харесала, ще се радвам да станем добри приятели. А сега, поздрав най-сърдечен от мен за теб с още една песничка за приятелството. Щом сме един до друг, не се боим от пек и студ и от вик здравей. Преди да се запознаем, ще ти разкажа малко за себе си. Какво обичам, какви са моите интереси. Ще ти разкажа и една от любимите ми приказки. Спящата красавица. Живели отдавна един цар и една царица, които нямали деца, понеже съм много любознателна, ми подариха детска енциклопедия. От нея научавам много неща. Особено ми е любопитно за животните, тъй като много ги обичам. Често ходя в зоологическата с една музикална гатанка, ще ти разкрия един от моите любимци. Чуя! Тя на слънце се пепица, на кълбо прилича. Миг ще ти призная, че вярвам